Първо, господин Норберт, във ваше лице благодаря на фондация Конрад Аденауер, благодаря на вас лично, че продължава грижата за изграждането на новата политическа класа на България. Предизвикателства, аз мисля, че няма. Възможности за България и Румъния в еврозоната огромни. Понеже Деница Сачева подробно обясни намаляване на лихвите, стабилност, банкове, така. Не искам да се преповтаряме и да го чуват. Но има една стара българска традиция. Когато се прави пътека, тротуар, гледаш къде минават хората. Нашите младежи, нашите българи, нашите работници, за съжаление, къде отидат? Страните от еврозоната. За еврозоната ние от ГЕРБ имаме огромни заслуги. Можете младежите да се гордеят с това. По време на нашето управление ние влязохме в Европейския банков съюз. Ние влязохме в чакалната на еврозоната. В него ден започнаха протестите и преди няколко дни разбрахме от господин Бошков, че той ги е финансирал и организирал. А всъщност какво дава Европейския банков съюз? Наблюдава се всяка транзакция. Наблюдава се всяка банка. Всичко се следи от Европейската централна банка. Чакалнята на еврозоната усилва всичко това. И ние бяхме приети по критерии. Тогава близо нулева инфлация, най-нисък външен дълг. Само за 3 години мафията успя да направи така, че сега, поставяйки си темата еврозона, да се мъчиме, да се върнеме на критериите, които преди 3 години ние ги имахме. Връщам се пак преди 3 години. Тогава България беше извадена от Румъния. И ние влязохме в Европейския банков съюз и чакалнята. След това Румъния ни изпревари през тези 3 години, но съдбата, Господ ни е направил съседи, сега имаме изключително голям шанс заедно да влезем и в еврозоната, и в Шенген. България, Гърция, Румъния, вертикалния коридор за Украина и топлите пристанища на Гърция, Бургас, Варна, невероятна възможност за бизнес, търговия, вериги на доставки. Преди 3 години всички идваха в България да гледат, да се учат и да ни дават за пример как се пази европейска граница. Какво се случи? Когато аз ви говорех за нулева миграция, вие ме гледахте с една такава равнодушно. Защо ни го говори това? Защото е много важно. И без граница, гарантираща нелегалната миграция, Шенген няма. Аз разбирам, благодаря на комисията, на всички държави, които ни подкрепят. Всеки ден нелегални мигранти се задържат в София и във вътрешността на страната. Това се предава от австрийските медии, холандските, от европейските. И ние как гарантираме на тези хора, че сме такава шенгенска граница? Ние подкрепяме и помагаме. Но трябва да направиме домашното си. То не е направено, що се касае в момента за граница. Що се касае за останалите системи, там съм оптимист. Ще цитирам вчера Европейската комисия. Прекрати механизма за сътрудничество и проверка спрямо България и Румъния, честито и на Румъния,
въпреки много упреци. И към мене, и към Кирил Петков, към Христо Иванов, Атанасов, към ДПС, че работиме съвместно в парламента. Сме готови да ги поемеме, за да замениме задоволителност отлично. Кирил Петков изготви един график за следващите 3 седмици. Парламента ще работи и понеделник, и вторник включително, за да приеме целият график от закони, за да може и на първо четене до 6 да мине и Конституция. Но границата, ако не оправиме, не можем да се сърдим, Маринеско, братко мой, на австрийците, на холандците, защото ние сме длъжни да се справим с границата. Аз благодаря на Европейската комисия, на Урсула фон дер Лайен лично, за това, което направиха в последните дни като подкрепа за Шенген, еврозона, спадането на мониторинговия механизъм. А видяхте изключително с така наречената зърнена криза. Благодаря специално на фондация Конрад Аденауер за това, че стоят съвместно с всички нас до един важен приоритет, а именно членството на България в еврозоната. Имах повод през последните месеци да участвам в няколко професионални дискусии по темата и това е неизменен приоритет на българското правителство, подкрепен от ГЕРБ, най-голямата политическа сила и лично от нашия лидер господин Борисов. За мен е изключителна важност да коментираме тази тема именно тук, в област Добрич, защото сътрудничеството между България и Румъния е изключително важно именно в контекста на Шенгенското пространство и на еврозоната. Още повече, че и България и Румъния след десетки проверки показаха, че могат да бъдат лоялен, отговорен и пълноправен член именно на Шенгенското пространство. Но когато говорим за темата на днешната конференция за еврозоната, бих си позволила да акцентирам върху социалното отражение и върху важността за хората, именно в качеството ми на бивш министър на труда и социалната политика в правителството на Бойко Борисов. И за това ще започна именно с приоритета за хората и за тяхното благосъстояние. Говорим за равновесно положение. Говорим за отговора, простият отговор на въпроса, кога ще ги стигнем другите. Кога ще стигнем до там, за където ни харесва, там където мечтаем да отидем, там където пътуваме с удоволствие, отиваме да учим или отиваме да работим. И големия въпрос е именно как да направим това ускоряване на постигането на това равновесно положение. Нека да посоча, че наред с модернизирането на икономиката и доближаването и до структурата на икономиката в еврозоната, този процес означава увеличаване на доходите до средноевропейските и на новите държави членки на еврозоната. Очевидно е, че България и Румъния като държави извън еврозоната имат проблем с това този процес да протича малко по-бавно и ние продължаваме да бъдем част от групата в страни с малко по-ниски доходи от тези в Европейския съюз. Оставането в това положение крие нарастващи рискове, а ние искаме ускорен ръст на доходите и заслужено европейско място и като доход, и като благосъстояние. Увеличаването на доходите в България и Румъния няма да бъде за сметка на финансовата стабилност само през членство в еврозоната. И големия въпрос е, искаме ли да сме в периферията или искаме да участваме реално в общите въпроси и решения, които взема Съюза, и то в периоди на кризи и войни, които са до нашите граници. И от друга страна, присъединяването ни към еврозоната ще ускори процеса именно на тези структурни реформи. Разбира се, изключително важен е и факта, че членството ни в Шенген и еврозоната ще отвори врати на Гърция, България и Румъния да станат и неизменен фактор в рамките на международната търговия.